Аз съм Вики и днешното видео е посветено на една много готина тема, свързана с периодичното гладуване, което е познато още под термина фастинг. Лично аз спазвам такъв режим на хранене, вече може би от около 4 месеца, даже ще станат 5, и виждам изключително добри резултати, виждам наистина ползите от този начин на хранене. Не ми допада да го наричам диета или режим, тъй като режим по-скоро може, но диета не ми допада да го наричам, тъй като то не е диета, а то е стил на хранене, начин по който се храним, схема по която се храним. И всъщност сега мисля да ви разкажа малко повече за това. Тъй като вече съм го изпитала на гърба си и съм видяла наистина ползите от него. Всъщност съм инспирирана и от най-новото предизвикателство, което започваме в Facebook, безплатната ни Facebook група Предизвиквам те, движи се и бъди здрав, където ще се предизвикаме и ще тестваме в рамките на 20 и няколко дни как ще се отрази подобен начин на хранене върху по-голяма група от хора. Ако ви искате, заповядайте, може да се включите в нашето предизвикателство, което започва в началото на октомври. А пък сега аз минавам директно на темата. Всъщност, защо ми харесва толкова много фастинга като начин на хранене и като модел на хранене? Защото можем да нагодим много добре храненията си с циркадните ритми. Във всеки един от нас, ние всъщност сме част от природата. Природата е циклична. Имаме сезони, след лятото идва есента, след есента идва зимата. Това са неща, които са неизбежни, точно природния цикъл. Също нещо можем да кажем и за нашите тела. Ние сме циклични. Тялото ни ежедневно преминава през различни състояния и има свой ритъм и своя цикличност, която е обусловена от това в кой период от деня, кой орган е активен и кой орган съответно е по-малко активен. Така, например, стомаха и храносмилателната ни система са по-малко активни след 7 часа вечерта. Ето и откъде най-вероятно идва препоръката да не ядем по-късно от 7 часа вечерта, тъй като натоварваме излишно храносмилателната си система. И в този период, да речем, ако ядем в 10, 11, 12 вечерта, какво се случва? Ние натоварваме храносмилателната система, но тъй като тя не е активна, не е в своя пик в този период, не успява да храносмели достатъчно храната, която сме поели. Съответно започват гнилостни процеси и ферментация. Така че е много хубаво да научим и да се запознаем с циркадния ритъм на човешкото тяло и да започнем да живеем спрямо него. Тогава се получава една истинска лекота в начина на живот, в начина на хранене включително. Именно заради това на мен лично много ми допада фастинга. Аз следвам метода 16-8. Тоест 16 часа не се храня, минимум ми е 16 часа, 8 часа ми е прозореца, в който се храня през деня. Обикновено вечерята ми е не по-късно от 6:30-7 вечерта, съответно на другия ден между 11 и 12 идва моето първо хранене. Като гледам сутринта да ям на гладно плодове. Много е важно плодовете да знаем, че се консумират на гладно. Тогава се усвояват най-добре и не се получава ферментация, тъй като ако сме яли някакво основно ядене, да речем месо, салата и някакви варива с салата и след това хапнем плод, на плода му трябва много по-малко време да се усвои, отколкото на основното ядене, което сме имали. Съответно, докато то се усвои, плодът вече е започнал процесите на ферментация, което не е никак окей за нашите черва и за нашето коремче. Така че е хубаво да имате предвид, че плодовете не трябва да се ядат след основно хранене. Може би най-добрият вариант е да се ядат сутрин на гладно, а при останалите случаи минимум 2 часа трябва да са минали от основното ни хранене, а не непосредствено след него. Тоест плодове за десерт категорично ви препоръчвам да изключите. По отношение на фастинга има различни схеми.
например, 12-12, т.е. 12 часа се храним, 12 часа не се храним. 16-8, както казах, 26 е следващия вариант, 20 часа, 24, т.е. 20 часа не се храним, 4 часа се храним. Лично за мен, както вече споменах, най-много пасва и най-много ми резонира метода, схемата, т.е. 16-8, като в началото може да ви се струва странно, като кажем, в 16 часа не се храним, но всъщност ако последното ни хранене е в 7 вечерта, след това оставяме, да речем, не си лягаме в 7.30, 10.30-11 си лягаме, т.е. имало достатъчно време храната да се преработи. След това спим 8 часа, примерно ставаме към 7.30-8, което ще рече, че ние имаме още едни 3 часа, през които трябва да не ядем. През тези 3 часа можем да пием вода, можем да пием билков чай. Ако наистина е толкова много не можем да издържим, винаги можем да хапнем някой плод. Плодът много лесно се усвоява от организма и да кажем, че не нарушава в много голяма крайност нашия сутрешен фаст и сутрешната детоксикация, която се случва в нашия организъм. Друго нещо, което ми се искаше да спомена, е това, че реално ние ако последния ден в 6 часа вечерта, това не означава, че фаста ни започва от 6 вечерта, тъй като храносмилателната система трябва да се справи с поетата храна. И реално минават между 2-3 до 4 часа могат да минат, докато храната е усвоена и започваме тогава нашия фаст. Тоест ние имаме едни 12 часа, в които не приемаме храна и нашата храносмилателна система се разтоварва. Съответно, другите системи, които имат други роли в нашия организъм, могат да си вършат работата много по-качествено, когато цялата енергия на тялото е насочена в друга посока, а не е разпределена в посока, например, детоксикация, обаче и храносмилане, защото нали сме си хапнали, да речем, няколко бисквити в 9.30 вечерта. В началото може да ви се струва много страшно и трудно, но истината е, че всичко е въпрос на дисциплина. В момента, в който свикнете да се храните по този начин, тялото вече започва да си го търси. И много често се случва да се пропусне хранене, например на мен ми се случва да пропусна хранене, да речем ако вечерта съм имала тренировка и става много късно, прибирам се след тренировка и не се храня и се оказва така, че имам един много по-дълъг прозорец от 16 часа, защото примерно последното ми хранене е било в 4 или в 3 часа след обеда. Но за мен лично не е окей вариант след 7 часа да се яде и препоръчвам да избягвате консумацията на храна след 7 вечерта, за да може да си влезете в циркадния ритъм на тялото и да не натоварвате излишно вашата храносмилателна система. Горещо ви препоръчвам да пробвате този метод. Той е много ефективен. Всъщност нямаме ограничение на типа храна, която да консумираме в този интервал, който имаме за храна. Т.е. в моя случай, в тези 8 часа, нямам ограничение на типа храна. Разбира се, препоръчвам да не ядете пържено, да избягвате рафинираните въглехидрати, бяла захар, бяло брашно, да бъдат заменени, ако консумирате такива, да бъдат заменени с някакви по-здравословни алтернативи, ако съвсем наистина не можете да ги изключите. Така че не очаквайте огромни чудеса, ако през времето, през което можете да се храните, ядете абсолютно всякакъв джънк, защото реално вие не давате стойност на вашия организъм през това време. Трябва да дадете стойност на тялото си, да го нахраните, да нахраните клетките си, да нахраните организма с хранителните вещества, от които той има нужда, с протеини, с мазнини, с въглехидрати, които съдържат в себе си необходимите микроелементи, макроелементи, витамини, минерали и така нататък, за да може тялото ви наистина да бъде нахранено. Не мозъка ви да бъде нахранен с захар или някакви сладки неща, а тялото да бъде нахранено с правилните за него и необходимите му, за да функционира правилно, микронутриенти. Апелирам ви да пробвате фастинга. Предпочитам да го наричам фастинг, а не гладуване, защото гладуване плаши много голяма част от хората. Всъщност то е просто хранене в определен интервал и съответно при останалото време до нощието не се консумира храна.
така някакси може би по-леко се възприема чисто на психологическа основа. Повярвайте ми, не е чак толкова трудно. Всичко е въпрос на дисциплина, мотивация, свиква се и след това жънете буквално плодовете на тази дисциплина, която сте положили в началото. Може да се включите в безплатното предизвикателство, както вече ви споделих. За 23 дни ще се храним по тази схема и сами да видите за себе си дали това е вашия начин на хранене, дали ви допада, дали имате резултати. В една огромна част от хората, които ще пробват, ще видят наистина невероятни резултати. Разбира се, със сигурност има хора, на които не им пасва този метод на хранене, но ако не опитате, няма как да разберете дали е вашето или не. Много се надявам видеото да ви е било интересно и полезно. Ако имате някакви въпроси, коментари, ще се радвам да споделите отдолу в коментарите. Ще отговоря на всеки един от вас. Казвам ви чао и до нови срещи!